Това е опция, която дава възможност да въведете информация за материалните и нематериални активи и финансови средства, налични към момента на започване на работа с PRP. Ако фирмата ви е нова и до момента не е извършвала дейност, тази опция не ви е нужна. Ако фирмата ви обаче е вече работеща, вие трябва да въведете тази информация, за да може системата да генерира верни счетоводни и данъчни отчети в момента, в който те ви потребват. За да въведете наличните активи и средства, кликнете върху бутон Създай, при което ще се отвори този нов прозорец. В горната част на екрана виждате няколко хоризонтално разположени бутона, които активират отделни таблици или раздели, класифицирани според вида информация, която ще се въведе в тях. Бутон Стоки, материали отваря таблица, в която можете да введете наличните ви на склад стоки и материали за комплектоване или производство. Чрез бутон Добави или бутон Insert от клавиатурата добавяте нов ред в таблицата, след което попълвате всички полета на реда. По аналогичен начин се попълват данните и в другите таблици от документ начални салда. Накрая кликнете върху бутон Регистрирай и затвори, за да приключите работа с този документ. Както споменах в началото, тази информация ще е необходима едва когато ви потребват някакъв вид отчети. И тъй като въвеждането й е може би най-сложната операция в PRP, ние ви съветваме да оставите това за един малко по-късен етап от работата с системата или да се обърнете към обслужващата ви счетоводна фирма.